аз съм Ани Иванова и днеска ще ви покажа как да си направите нещо, когато ви е скучно. Просто слезете вън, ако имате градинка и засадете цветя. Така, първото нещо, което намерете някъде цветя, каквото и да е, може и някакви други. Второто нещо, трябва ви полянка. Третото нещо, ножица и някакъв друг предмет. И четвъртото нещо, ни трябва вода, за да ги полеем. Така, сега, правите множество продукти за цветята. Според моя случай са 3. След да ги направя, ще се върна. Ето, една дупка, две дупки и дупки. След като го направите, засаждате цветята в дупката. И ще се върна. Така, ето са светлинки. Ако виждате, и след това водичката приполивате много малко. Това е, ако ви хареса, може да абонирате с мен и пишете в коментарите дали ви харесва и други идеи за клипове. До виждане от мен, Ани Иванова.